Всичко, което те дразни, те учи на търпение. Всеки, който те изоставя, те учи как сам да си стъпиш на краката и да продължиш напред. Всичко, което те ядосва, те учи на прошка и състрадание. Всичко, което има власт над теб, те учи как да си върнеш контрола. Всичко, което мразиш, те учи на безусловна любов. Всичко, от което се страхуваш, те учи на кураж да преодолееш страха си. Всичко, което не можеш да контролираш, те учи как да се освободиш от очакванията. Всичко в живота те учи на нещо. Знай, че всяко преживяване няма вградено значение само по себе си и ние можем да изберем какво значение да му придадем. Животът винаги ни предоставя възможности за израстване и самооткриване. Животът е огледало, което отразява нашите вярвания и вибрации. Ако изпитваме предизвикателства или трудности, те не са наказания или тестове, а отражения на нашето вътрешно състояние. Като разпознаем това, можем да променим нашите вярвания и перспективи, за да създадем различни резултати.